Здравейте хора, аз съм Васмен с Даката Махленски. Да, абонирайте се за него, лайк, сабскрайб и ако искате за мен се абонирайте, дайте лайк. И днеска влизаме в изоставени. Ще има линк към моя канал в описанието долу. Да, в изоставени влизаме хора. Вой, куче. Ето тук ще влем после. Хора, вижте. Не е много яко, ама... Гледайте. Така. Но... Вой, вижте хора, каква пажина. Дупките! Вой. Хора, тук трябва да прескачам. Да парскачаш? Ама аз няма да взема. Трябва да прескачаме. Ай, в другата. Дръж. Да прескоча. После ще дадеш. Хора, Васко сега ще прескача. Вой, брат, да съм. Спанна, вратата! То спанна. Ето. Снима ли ма? Да, не. Как да е? Не да спанна. Хора, как да спанна? Те мене искате да. Хора. Вижте хора. Вой. Влизаме така. Опитаваме сграда. Там вижда припа. Да. Я обърне към хората така нещо. Хора, очаквайте в събота моят клип с Васмен, как влизам в 3 изоставени сгради. Май 4 бяха, не помня. Той аз ще няма май клип с него. Хора, тъй че долу в описанието ще има линк към моя канал. Subscribe, лайк, коментар, поделяйте. Така хора, сега ще влизаме в още една сграда. И да. Сега влизаме във втората. Васмен. Къде е Васмен? О, падна ми телефона. Хора, падна ми телефона. Така. Щупли го е кава? Не. А, така. Хора, вижте тук. Хора, за май къде има. Сега ще отидем и... Чао. Така хора. Там отиваме и после ще се видим. Ето там до колата черната. Ой, там ли е? Да. Ай, стига. Там хора. Да. Хора, да знаете, нашия квартал е пълен само с изоставени сгради. Да. И там влизаме хора. Ще се видим след малко. Така, влизам вътре хора. Ой, вижте. Опа. Тук нищо няма. Къде е Даката Махленски? О, хора. Тук е гадно. Тук където влязахме. Тук ще минем от друга да ела от другата. В устата и се празна. Опа. Опа. Така хора, тук май някой живее. Данко! Даката Махленски! Абе, на то? Кому стана, бе? Данко, ко че стана, бе? Данко! Ко че стана? Ко че стана? Нещо на друга къща. Ама и тук, брат. Виж там. Е отворено. Дай аз да съм открил. Не, падам в ротела, бе, луд. Вой, хора. Данко. Чешмата работи, май. Тук живее някой. Май, чешмата работи. Така. Не, бе. Аз откънах на Васковода. Не, дай, бе, брат. Моля, там. Аре, дай. Когато си нисък.
Никой няма. Никой няма. Със задна камера, да знаеш. Добре. Хора е там. Вой, някой видя прозореца, брат. Бягай, бягай! Бягай, бягай! Стоп! Бягай! О, шит! Хора! Видяхме някакъв там. Питайте даката Маклински. Да, вярно. Васко, като ми каза, има някой, аз някакво бягам, паднах до една джипка, ще я влява под нея, защото съм луд. А пък Васко някакъв такъв отзаде снима майка и бяга. Така че някой, ако иска домат, да се обади. Така. Сега отиваме в някакво изоставено нещо, ма не знам какво е. Абе, айде да влезем в изоставения влак. Ето това е фурагон ли, не знам какво е. Ще влизаме. Но първо, някакъв Маклински дръж. Не, първо ти Добре, ще да. Аз няма да влезам, аз само ще показвам какво правиш. Разбра ли? Аз ще снимам. Защото не искам да се отцапам вътре. Аз ще снимам спокойно. Не бе, дай. Някак се види. Чакай, откъде се пуска? Чакай да видя хора. Чайте. Хора, не знам, но тук е. Хора, паднах. Хора, паднах. Тук никога не влизайте, ако идвате. Защото, хора, тук е прикълнато май. Така ми казват другите хора, че е прикълнато. Тук в шкафа нищо не съм виждал, ама... Съжалявам, че не знам. Опа. Не знам как се пуска светкавица. Ама и без това нищо нямаше. Ето даката Маклински. Дай. Ето го. Да скача вас мен. И така, хора, мисля до тук да приключва видеото. И утре или от други ден можем да влезем в стадиона. Ти добре ли се? Ами... Дай тук. Хора, лъжи, той нищо не е приключил. Сега този влог става мой. Аз определям правилата. Не дай. Бягайте, хора! Добре. Ето ти влога, ето. Дай. И мисля тук да свърша видеото. И... Чао! This motive got me feeling all proud. Like a lane wine at party, this is the hardest, like more proud. I'm tryna get lit to a hit like this, go.